kateri so na švedskата страна? Дай да ви светна да не... Вие вечерили ли сте? Ма ти се кри. Нали играете на... Не, по-скоро ние се крием от теб. Това да го изхвърлям ли? Аз ще да изсам пред колица. Бабо, ние се крием от теб, да. Хвърляй Да го. го изхвърлям. Да. Как се намрата? Ей, така лесно. А ти, как да снимам лесно? Той баба ще види телефон удобно. Прибой той. При мене не се получава. Не се вижда нищо. Не. Защото утре сме на училище. Защото пак бяхме на училище. Бабо! Ела! Ще ми се телефона. Ще ми се вързили телефона. Ще ми се вързили телефона. Не знам. Ти, баба. Дали, там видях първият път. Първият път видях и там. Вторият да изпълня. Да. Внимавай, бабо, да не стъпи на телефона. Баба, се намерям. След това да Ама не ти си намерен, баба, в момента те виждам. Да, него не, ама те аз го видях в този момент. Ама ти мене не ме намери. Да, там беше малко по-труден. Да. Ами не ми е минало през закъла, че мога да се мушнеш там за печката, ако се изгориш. Не мога. А? Аз мога в шкафа да се скрия, ама там има виги. Да. Мустафа! Мустафа! Окей. Закрием ли още? Да, аз още ще се крия от баба. Само ще изчакам да излезем в стаята. Аз съм на вечеря, ще видя да чини да мия. Аз много обичам да мия чини. А чупиш ли? Ама то ступено тук, как сте? А не, ще щупя всичките чини. Тук ли ще спинкате? Не, ще имаме щастие. Много. Ама да чупиш и да ни кажеш после. Така, бабо. Да, ми не така на... Добре, бабо, айде учила да ми изчините. Може ли аз да я измия? Ногейра, притиснат от Одеир, връща назад към капитана Недялков. Недялков играе с Димиша Омейна, много опитен футболист, 30-годишния Омейна успокоява темпите, няма за къде да бърза, защото домакините са наясно, че нямат никаква полза от отиване на темпото на игра. Франциско Сон сега атакуван от Евертон Бала, връща към Бонман. Бонман търси и намира отляво Петър. Бабо, ела! Футболист топката и се понася зоната на левия фланг по нападението на домакините. Комбинира с това с глава, той стига малко по-назад. Връща топката към Мереси и отново връща централни бранители на Лодогора, се разиграва в централната зона на терена. Бетон обърка подаването. Прати топката в краката на Тървин, след това
резервите Белдир, той влезе в игра, останалите Ела! са футболисти с по-различни функции на игралното поле. Знаете, Макун е контузен, казва го от началото. Сега ще гледаме наказателното поле на Левски, всичко с глава от страна на продължи пак но Я пак викни. тя бе върната в половината на Левски и все пак вече Я пак викни. в състава на гостите. Опит изглежда подправяне към Радослав Кирил, Сол надява топката пред наказателно Викни! Недялката срещу него отказа да държи Кирил, дава към Бала наляво. Бала играе с Майкон, центрира. Намери го! Там на свършване. Бабо, намери го! Да, в шкафа! Ето го! Ще се почне. Ето го! Али, излизай бързо. Бързо. Такова нещо в Ама беше Барселоното място! умното място. Трябва да ги вади и да ги... Ахлелеле, ахлелос! Там съм виждаш. А ти даже сега да виждам. Откъде? Не и така. Виждаш се. Е, да, брат, ти си болен. И така те виждам. Откъде ме видя? Полето пък аз се застанал, че там не. Събоди дрехи. Сега ще ги отрем всички. Проблем има. Да. Ще някой зад нея има ли? Не знам. Ти отговаряш за... Баба, на ти вече отиде в хола. Качен. Матадора! Матадора, Дора! Да, нарежда всичко. Впоследствие от Том Недялков, после мина в центъра по нападението на Левски, явно за да избяга от тях, но сега е заменен от комплекс. Атака за Левски, зоната на левия фланг, Евертон Бала. Майкон тръгва по колото да му помага, Петро наред не може да спре Евертон Бала, а Грам Борас размяна на няколко неточни подавания. След наказателното поле на Лудогорец и в крайна сметка сигнал на Боя да игра на атакуващ футболист на Левски. Това е фал в полза на Лудогорец и сега домакините няма да бързат вратаря Борман. Вземете, останете да спите тогава. Наказателното поле. Гордон Стойно връща самотник Не, сериозно. достатъчно студено, да се посочи малко Сандере. До този момент не успя да получи кой знае колко удобни подавания, да не кажа нито едно. Къде се е изкрил Матейко? Вие къде нафърляхте работите? В защита футболистите играят през от половината на домакините, който Бабо! Тук има бомбончета. Бабо! Слагам ги върху това. Стоя буклук. Моля. Мати къде? Ами, нали двамата играете, бе, бабо? Не играем аз. Ти Мати. А, Искаш ли да тръгнем да го търсим? да, тръгваме. Чакай тук само да ни бутните чашата с тропа от някъде. Аз имам кърв. Аз знам къде е. Хайде, бабо. Жълт картон и за Никола Серафимов и другия централен защитник на Левски. Ще почнат да тежат тези жълти картони. Двамата централни защитници с официални предупреждения за нарушения срещу Кайло Видал. Просто взето мача навлиза в това русло, в което е любимо за Лудогорец и в част
свободен удар. Ногейра е за топката, дали ще центрира, може би около 30 метра до гол линията на Луков. Не, центриране в наказателното поле, право на Луков в тази ситуация. Право естествено за състава на гостите, защото нямаше видимост и този фаулов удар бе отразен наистина много добре от вратаря на гостите. Още една не лоша възможност за Лудогорец да вкара още един гол във вратата на Левски. За сега 61-а минута. 1-0 за домакините с гола на Кайл Видал в 7-та минута. Твърдам за шампионите, подава в дясно от себе си, там Сон е фаулиран. Според мен, да, точно така, от Евертон Бал, бързо изпълнение на Кайл Видал.